Прецизно земеделие с Мюллер Електроник. За фермерите намаляването на разходите е един от най-важните фактори за добри финансови резултати. Средствата за закупуването на семена, торове, хербициди, пестициди, гориво, както и времето за работа на полето могат да бъдат намалени с използването на прецизни технологии. Прецизното земеделие помага в отстраняването на припокриванията и по-точно внасене на семената и торовете, като по този начин се полага само там, където е необходимо. Рационалното внасене с променлив разход позволява да се достигне икономия в размер на 7 до 12%. Автоматичното изключване на секциите на пръскачката, торачката или сеялката намалява разходите с до 20%, а използването на навигациите съкращава разходи с още 10-15%. Анализа на тези резултати показва, че правилната употреба на прецизното земеделие може да намали разходите на средства и труд с 25-27%. Някои земеделски производители започват запознаването си с точността на обработките от използването на системите за навигация. До края на месец март можете да се възползвате от акцията на Универсална ВГ с промоционално ниска цена от 2500 лева без ДДС на навигацията TrackGuide 2. GPS системата за навигиране TrackGuide 2 е най-често предпочитаната навигационна система от нашите клиенти. Тя им помага, направлявайки ги в прави навигационни линии при обработки като торене, пръскане и други. Снабдена е с 7-инчов дисплей и меню на български език. Тази система е изключително интуитивна и лесна за работа, дори при работа нощно време или при намалена видимост. Терминалите TrackGuide 2 са снабдени с USB стик, на който се запаметяват не само незавършените полета, а и граничните файлове за очертаване в реални граници, които се използват в поземлената комисия. TrackGuide 2 може да бъде надградена с софтуера Isobus, който дава възможност за управление на Isobus инвентари. Това прави тези терминали съвместими с всички Isobus машини, независимо от марката и годината на производство. Навигациите на Мюллер Електроник TrackGuide могат да служат като универсален терминал, който едновременно изпълнява ролята на навигационна система и на контролер за управление, спестявайки средства за закупуване на терминали при всеки нов инвентар. Ако зададете работната ширина и заредите файл с предварително очертана граница, използвайки приложението Headland Control, навигацията автоматично ще генерира водеща линия, успоредна на границата на полето. По този начин водача на машината може много точно да дефинира местоположението си спрямо граничната линия, което е особено полезно при торене. Чрез приложението Variable Rate Control, TrackGuide 2 позволява променлива норма на торене, пръскане или сеитба, използвайки данни от предварително зададената карта. Въз основа на картата от добива, създадена от комбайна или картата от GPS сканирането на полето посредством софтуер Geosys, който ще разгледаме малко по-късно, навигационната система автоматично може да регулира нормата спрямо зададените от вас параметри. Така се постига оптимално разпределение на торове, семена и препарати в по-силните участъци на полето, където има по-висок добивен потенциал, отчитайки максимален резултат и спестявайки ви между 7 и 12% от вложените средства. Прецизното земеделие улеснява събирането на данни от полетата, като история на торовнасенето и добивите от конкретни участъци, а работата по технологични карти позволява безпроблемно извършване на дейности нощем или при влошени климатични условия. Навигационна система TrackGuide 3 и системи за автоматично управление TrackLeader Auto. Прецизното земеделие осигурява превъзходни резултати с възможно най-малко усилия, като технологията на автопилот системите позволява получаването на равни прави редове без непосредственото участие на водача на машината. TrackGuide 3 припокрива всички функции, които изпълнява TrackGuide 2, а иновативният 8-инчов тъчскрин дисплей допълнително улеснява работата с терминала. Бихте могли да се възползвате и от промоционално ниските цени на TrackGuide 3 с автопилот система за управление и Steer чрез фрикционен електромотор с зъбно колело, монтиран на волана с подарък безплатен РТК сигнал за 12 месеца и прецизна точност до 2 см. Терминал TrackGuide 3 може да бъде използван при оборудване на машини с система за автоматично управление и точност до 2 см, подходяща при редова сеитба и последващо окопаване в същите прави линии. С помощта на системите за автоматично управление на Мюллер Електроник се избягва излишното презастъпване при различните видове обработки, което може да ви спести между 10 и 20% от разходите за гориво, тор, препарати, семена, работна заплата и да увеличи максимално производителността на вашите
нашите машини. Системите за автоматично управление на фирма Müller Electronics се предлагат в три варианта. Track Leader Auto Pro – автопилот система чрез монтиране на хидравличен блок за управление към хидравличната система на машината. Track Leader Auto ISO – система за автоматично управление, използвана за дооборудване на машини с заводска подготовка за автопилот – GPS Ready. И Track Leader Auto Steer – автоматично управление на машини посредством зъбен фрикционен мотор, монтиран към вулана. При него, благодарение на зъбната предавка, възможността за приплъзване е минимална. Голямо предимство на този вид автоматично управление е лесното и бързо преместване от една машина на друга. А с използването на новото приложение Mi и Audi на Müller Electronic ще можете дистанционно да наблюдавате машините в реално време чрез терминала. Контролера за пръскачки SprayLite автоматично поддържа нормата на пръскане независимо от скоростта на движение на машината и позволява ръчно изключване на секциите при препокриване. На дисплея се визуализират нормата на пръскане, работното налягане, работната скорост и количеството препарат в резервуара. Наши клиенти, които вече са закупили контролер SprayLite и имат терминал Track Guide 2 с връзка между тях чрез ASD протокол, могат да автоматизират изключването на секциите на пръскачката. А веднъж започнали да използват навигационни системи и контролери за пръскачки, фермерите задължително се възползват и от възможността да прибавят към многобройните им функции и приложението Section Control, което позволява автоматичното изключване на секциите на пръскачката, дорачката или сеялката при припокриване или при маневра в края на полето и значително намаля техните разходи. А най-новата опция Section Control Top позволява пневматично да се изключва всяка една дюза за още по-прецизно пръскане. В стремежа си към съвършенство в растителната защита, фирма Müller Electronic може да се похвали с единствената по рода си система за контрол на нормата на отделните секции на пръскачките при извършване на маневри и завои. С използване на приложението Curve Control, вътрешната секция винаги предозира препарата за сметка на най-външната. Това приложение може да бъде активирано на всички терминали на Müller Electronic, които управляват пръскачки. Всеки, който притежава навигационни системи Track Guide 2 или Track Guide 3, може да се възползва от тази опция. Новата система Distance Control 2, с която могат да бъдат оборудвани вашите пръскачки, дава възможност крилата автоматично да копират релефа на терена. В сравнение с предишната система Distance Control 1, тази система може както да регулира височината и ъгъла на щангите, така и по-отделно да повдига всяка една от тях. Това спомага за по-прецизната работа в хълмисти терени. Внедряването на прецизни технологии в земеделието цели да повиши икономическата ефективност на селско-стопанското производство и да подобри качеството на продукцията. Müller Electronic – удобство, точност и контрол в прецизното земеделие.